And the winner is Стокила. Една история за дами с килограми грами. Когато кажа хип, вие кажете хоп. Хип. Хип. Когато кажа хип, вие кажете хоп. Хип. Хип. Точно така. Живота ми притиска, трябва да се веселим. Защото сме албуме индивидуалисти, а не просто нови инклюзив туристи. Желаме ви приятна вечер и ви обичаме. Чао! Ендо! Те награди са много, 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 много яки. Те трябваше да се случат. Alright, the award for the best, Miss Laura Karajova. Супер много се притеснявам. Това е първата награда в живота ми, въпреки че снимам там работа от 10-12 години. Мерси много. Мерси на хората, които са гласували за мен. Мерси на Мария Бойко. Спирай готова. Вече ми е неудобно, наистина много се извинявам, ако... Нали? Благодаря ви много, поработили сме. Още един път казвам, това парче нямаш да е също без Лора и Боло. Благодаря, че сте гласували за това парче. Ева, още един път. Благодаря ви. За втора година, бейби! От калта до тавана! Аспарухово Варна! Една мечта догоре, бейби! Килата, бейби! Аз казах бум! Бал! Селия квартал вече съм играл! Мария, малко по-късно, благодаря наистина за тази награда, малко по-късно ще кажа какво мисля по темата. Eine Sache müsst ihr wissen. Hip-Hop ist Beton. Dankeschön. Super, da?